Защо заминах да живея и работя в Англия? Това е един от най-често задаваните ми въпроси тук в социалните мрежи. Затова днес реших малко да се отпусна и да поговоря за личният ми живот и да ви разкажа в едно кратко видео за това как се случиха нещата. Годината е 2018, тогава тъкмо завърших университет. И тъй като аз съм от семейство, което не бе чак толкова заможно, финансово не бяхме чак толкова стабилно семейство. Всичките спестявания, които имах, отидоха за това да изкарам моето висше образование като помощник фармацевт и за жалост трябваше да изтегля и студентски кредит. След като завърших университета, просто разбрах, че това не е моето, не ми хареса, но не исках да го прекъсвам, а исках да го изкарам до край. Разбрах, че не е моето и просто исках някакси да стъпя бързо на земята финансово. Имам предвид да се оправя финансово. Затова аз и част от моите роднини решихме да заминем за чужбина. Те да се оправят, нали, финансово, аз да се оправя финансово, да си стъпиме здраво на краката. Варианта беше да заминем за Англия, тъй като знам английски, имахме така оферта и естествено първата работа, която работихме, беше на полето. Да, някой ще каже, брал си ягоди ли? Всъщност да, брах ягоди. Никога не съм го крил и няма да го крия. Няма срамна работа. Аз съм човек от село и имал съм доста подигравателни коментари под видеята ми, в които са казвали: "Йо, ти си берач на ягоди, заминал си в Англия да береш ягоди" и така нататък. Искам да ви кажа, че няма нищо срамно в това. Няма нужда да се подигравате с хората. Хората поне си изкарват хляба с честен труд и пот. Да, реших да бера в началото карфиол, след това ягоди. След това се прибрахме в България отново за малко и реших с приятели този път да заминем в чужбина отново. Но този път започваме да работим в различни складове за зеленчуци, плодове, за дрехи, аксесуари, обувки и така нататък. Но дойде COVID и ме съкратиха от работа и отново бях в самото начало. Но, слава на Бога, тук в Англия ми помогнаха по проект да успея да намеря работа, която и до ден днешен работя. Направиха ми едно хубаво резюме, CV, в което обясних, че искам да се занимавам с нещо социални мрежи, защото тогава тъкмо бях започнал да се занимавам и с това, което в момента виждате. И може би до някаква степен вие ми помогнахте непряко да си намеря тази работа, която в момента си работя като менеджер на социални мрежи и маркетинг за една нестопанска организация в Англия. Това е като цяло. Заминах за чужбина да работя и да живея заради финансови проблеми. Благодаря ви, че гледахте, за тези, които са останали до края. Ако искате да виждате такива видеа, в които разказвам за живота си, кажете, напишете в коментарите. Ще се радвам да ви разкажа малко повече за мен.